Наводнения, снеговалежи, дъги и земетресения. Всички тези явления са ни добре познати и не са изненадващи, защото се случват редовно. Но знаете ли какви наистина уникални и редки явления има? Струва се да ги видите. С вас е Айхан Инфая и днес в това видео ще ви покажа природни феномени, случили се само веднъж в историята. Общоприето е, че дъждовете в пустините са рядко явление, но както се оказва, много по-рядко се срещат дъждовете в Гренландия. До сега това се е случвало само веднъж в историята. За изненада на учените, на най-високата точка на Гренландия, на височина от около 3 км, валежите са паднали под формата на дъжд, а не сняг. Този рядък феномен е бил провокиран от затоплянето в Гренландия. Били са регистрирани положителни температури, които са предизвикали топенето на леда. Тогава общо в рамките на една седмица в Гренландия са паднали около 7 милиарда тона вода. След това учените са започнали повече да наблюдават Гренландия, но има малко поводи за радост. Учените твърдят, че увеличаването на дъждовете в Гренландия може да е знак за глобално затопляне. Кървав дъжд. Да, дъждът в Гренландия наистина е странен, но още по-странен е кървавия дъжд, който е паднал в индийския щат Керала. Да, наистина е имало такива валежи. Уникалният дъжд много е разтревожил жителите на Индия. През 2001 година от юли до септември месец е валял необичаен кърваво-червен дъжд. Вследствие от този дъжд всички листа от дърветата са започнали да падат. Много хора в Индия са започнали да мислят, че е дошъл истински апокалипсис. Разбирам ги, защото това е наистина много страшно, когато от небето се излива дъжд под формата на кръв. Но какво всъщност е представлявал този дъжд? След като са анализирали валежите, учените са установили, че всяка капка от кърваво-червения дъжд съдържа повече от 9 милиона червени частици, които са се състояли от никел, манган, титан, хром и мед и са имали неутрално киселинно алкален индикатор. На този етап има само предположения от учените, но нито един от тях не е потвърдил с точност откъде идва дъжда. Тамбора. Вулканите редовно изригват по целия свят. Например, наскоро вулканите на остров Ява са започнали да изригват, а един от вулканите на Канарските острови, Кумбре Виеха, също се е събудил. Подобни новини могат да останат и незабелязани, защото за никой не са изненадващи вулканичните изригвания. Но какво да кажем за изригване, което човечеството никога до сега не е виждал? Става въпрос за вулкана Тамбора, разположен в Индонезия. Неговото изригване, което се е случило през 1815 година, е станало най-голямото вулканично изригване в историята на човечеството и следователно най-уникалното явление, което все още не е повторено от нито един друг вулкан. И това е добре, защото последствията от изригването са били наистина много тежки. Над 2 милиона тона отломки са били отделени, които са литнали на километри височина. Отломките са се превърнали в прах и са създали слой в атмосферата. Започнали да спират слънчевите лъчи. Това е довело до смяна на цвета на слънцето. Следващата година, 1816, е била най-студената, потвърждават учените, и е влязла в историята като годината без лято. Започнал е масов глад в много страни и сериозна криза. Бих искал такъв подобен феномен никога да не се повтаря. Като цяло няма много странни явления в историята, което е добре, но има доста други редки явления, които са се случвали по-често, но в същото време са по-малко изненадващи. Останете с мен до края на видеоклипа, за да видите двойно торнадо, цъфтяща пустиня, странни топки в небето и други редки природни феномени, които определено ще ви впечатлят. Двойно торнадо. Торнадото е ужасяващо природно явление. За щастие на нашите географски ширини, мощните разрушителни торнадота са редки като дъжда в Гренландия, но жителите на Съединените щати и особено на Средният запад в САЩ се сблъскват редовно с торнадо, но е изключително рядко да се забележи двойно торнадо. Кадрите са заснети през юни 2014 година. Торнадото се е появило в щата Небраска. Всъщност Небраска е жертва на много чести торнадота, така че местните жители са свикнали с подобни природни явления. За щастие няма пострадали. Цъфтяща пустиня. Какво ви идва на ум, когато чуете думата пустиня? Обикновено жълти пясъци, кактуси, слънце, камили, нали така?
Но сега вижте това. Това не е някаква поляна в Европа, а истинска пустиня, която в същото време е една от най-сухите на нашата планета. Става въпрос за пустинята Атакама, която се намира в Чили. Нормално Атакама изглежда като съвсем нормална пустиня, но поради редките валежи, започнали в региона, там са започнали да цъфтят цветя. Между другото, не става въпрос за цялата пустиня, а само частта, която е до крайбрежната зона. Много интересно явление. Знаехте ли за това? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Огнени топки Нага. Много хора пътуват до Тайланд да се насладят на плажовете, да опитат вкусната улична храна, да посетят редица красиви места или просто да се забавляват. Знаете ли обаче, че има още една причина да посетите Тайланд? И това са огнените топки на Нага. Това е рядък природен феномен, който се случва веднъж годишно на река Меконг. Явлението направо се появява от мътните води на реката и се издига няколко метра нагоре, а след това изчезва. Изглежда доста интересно, особено вечерта. Прилича на празнични фойерверки. Според легендата, огнените топки се изхвърлят във въздуха от змията Нага, живееща на дъното на реката, и се смята, че веднъж годишно се събужда и се придвижва близо към брега, изкарвайки такива топки от устата си. Според друга легенда, от огнените топки на река Меконг се създава стълбище, по което Буда се спуска към земята. Звучи красиво, но учените обясняват невероятното явление по друг начин. Според тях, огнените топки имат естествен произход, въпреки че това е само предположение. Изследователите все още спорят помежду си и все още търсят единственото правилно обяснение за това явление. Асперитас. Погледнете през прозореца. Какви облаци виждате? Или може би в момента е нощ при вас, или небето е ясно и нищо не се вижда. Във всеки случай, никой от вас в момента не вижда асперитас в небето. Това са вълнообразни, хълмисти облаци и са много рядък природен феномен, но са много красиви и омайващи. Сякаш те предвещават нещо лошо. Не е изненадващо, че даже ги наричат дяволски, но въпреки външният си вид, такива облаци са напълно безопасни и със сигурност не предвещават опасност. Те дори се разсейват сами, без вятър и гръмотевични бури. Учените са открили тези облаци само преди няколко години, така че все още не са много добре проучени и не са сигурни в причините им за образуване. Това рядко явление се появява по-често на някои места, отколкото на други. Основно може да се забележи в САЩ и в някои райони на Нова Зеландия, също и в някои европейски страни и Русия. Странни облаци. Като цяло много редки явления са свързани с облаците. Един от тях е зафиксиран през 2020 година от един жител на Флорида. Той е заснел някаква светкавица, която се появява измежду облаците. И най-странното е, че тя се движи. Оператора не разбира какво се случва. Може би това е НЛО кораб, криещ се за дебелите слоеви облаци, или някой ръчно контролира слънчевите лъчи. Възможно ли е този феномен да има божия намеса? Всъщност това е така наречената коронна светкавица. Това е много рядък и малко проучен природен феномен, който също е известен като скачащото слънце. Коронната светкавица пречупва слънчевата светлина през малки ледени кристали, което зависи от електромагнитното поле над купесто дъждовните облаци. Явлението за първи път е описано през 1885 година. И това беше всичко за днес, приятели. Ако видеоклипа ви е харесал, не забравяйте да харесате, коментирате и да се абонирате за моят канал с камбанка. По този начин вие ще получавате уведомления за моите нови видеоклипове. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!